колега Халав, защо Путин така успешно се завърна триумфално в Близкия изток и на международната сцена? Защото от среща има администрация слаба. Американската администрация в тази администрация, първата в историята на САЩ, толкова слаба, че остави Близкия изток и за първи път в вакуум, като се изтегли от Ирак и после се изтегли от целия регион. Това дава възможност на Путин, който знае много добре, че това е последната година от мандата на президента Обама, иска да възползва от случая, за да може той да се налага като фактор световен в света и да каже, че без мене нищо няма да се случи, нищо няма да се стане. И в същото време той опитва да показва на Ердоган, че това, което опитва да направи в Сирия с тази зона за сигурност, няма да стане, защото факта, че той разположи толкова много оръжия там, в местата, където също определени в северната част на Сирия, означава, че той вече пречи на Ердоган. И Ердоган, ако иска да направи тази зона, трябва да се съгласи на това самият Путин. Путин стана фактор, но той, позволете да ми ви кажа, той просто купае в море. Купая в море, защото с това замесване в конфликта в Сирия, той не е от сега, той вече от самото начало той подкрепа Башар Асад, той доведи ситуацията до такова задълбочаване на кризата, до толкова много беженци, че той на плещите си трябва да носи толкова. Това е гърховете на тези толкова много жители на Сирия, които бяха принудени или да напускат, или бяха убити в този конфликт. Колега Мохамед Халав, явно, че може би всъщност за Путин Асад не е толкова важен. Дори има коментари, че Путин е много благодарен на Ислямска държава, защото те му осигуриха това връщане на международната сцена. Обаче, докато го наричат тиран и палач американците и французите, дали на Путин му е ясно какво ще стане след Асад? Защото той няма да векува. В едно изречение вижте какво, това е много важен въпрос. Вие сте прав за това, което казахте в началото. Аз мисля, че в това обединени с него американците, европейците, че никой не знае какво ще се случи след Асад. И затова те са съгласни да му дадат ролята в момента. Те са, както виждате, какво говорят европейските лидери, какво говори президента Обама. Те казват, добре, нямаме нищо против да преговаряме с Путин и с Иран, защото те са факторите, които държат Асад. А Асад вече отдавна вече бита карта. Той управлява само 25% от Сирия. И оттам вече Путин опитва не да пази Асад, да пази самият режим. Самият режим, защото той е последният бастион, който вече притежава Русия в региона на Близкия изток. Останете и там вече ще оставаме като в този съблъсък между Русия и Запада. Много е интересно, и затова ще ви поканя идната седмица в студиото да говорим за големия сблъсък в Близкия изток, сунити, шиити. Но сега останете още малко на телефона, защото когато говорим за това напрежение сунити, шиити, добре е в България да няма елементарен националистически ура, патриотизъм. Казах ви в началото, нека да чуем какво каза днес Лютви Местан в парламента. И едно изречение след това, коментар от вас, колега Халав. Стига с тези истерии. Няма да призная на никого претенцията да бъде по-голям патриот от мен или от който и да е избирател на Движението за права и свободи. И Местан каза, че не би трябвало този фалшив патриотизъм да замества липсата на политически идеи в предизборната кампания. Вашия коментар, защото преди това имаше и това ретроградно писмо на Светия Синод. Виждаме сега едни измислени въпроси като песента на Райна Княгиня и така нататък.
При положение, че гори Близкия изток. Това искам да кажа. Аз мисля, че България е много далече от това, което се случва в съседството. България няма абсолютно визия за това, което се случва и какви опасности има в момента, които предстоят за България и за цялата Европа. Те, че опитват да създадат проблеми вътреш в страната с тези действия. Дали това от ДПС и господин Местан, дали е това от другите опонентите на организацията вътре в страната. Аз мисля, че не е в интереса на българското общество и българският народ в момента да се разпалва тази етническата карта, както ние виждаме в момента. И е добре, че Лютви Местан реагира по този начин, спокойния начин. Да, за съжаление, думите му, което аз ги слушах и това, че той говори на турски, той знае много добре, че това ще създава проблеми и другата страна, която няма това. Да се съгласи, и това ще стане конфликт и може да нарасне този конфликт в още по-голям. Благодаря. Колега Халаф, Мохамед Халаф, кореспондента на вестник Ал Атан в София.